Здравейте! Днес ще плетем нещо съвсем ново. Плетка с дълги разстояния между бримките. Изглежда твърде елегантно и ефектно за лекотата, с която се плете. Вниманието ни ще е върху 8 бримки и 2 реда. Фоновата лицева плетка няма да коментираме. На мосърта тя е 4 реда, но броят може да бъде различен по ваш избор. Да започваме. Първият ред е от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и изплитаме 3 опаки. 3. След което сваляме 5. 2, 3, 4, 5. Отново. Три опакове. Сваляме 5. Сваляме ги на дясната кука. 3 опакове. Сваляме 5. Крайна бримка. Тази връзка между бримките гледаме да е леко свободна. Втори ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка. Сваляме 5 бримки на дясната кука, конецът е отзад. След което плетем 3 лицеви. Отново сваляме 5 бримки, конецът е отзад. Плетем 3 лицеви. Сваляме 5 бримки, конецът е отзад. 3 лицеви. Крайна бримка. И ето ги нашите връзки между дълги връзки между бримките. Следващата редичка, след като изплетете лицевата част, трябва да я направите отместена навътре, така че трите бримки, които се изплитат, да попаднат в центъра на 5, които бяхме свалили предния път, както направихме в този момент. Това е единственото, което трябва да внимавате за следващата редичка. В заключение, препоръчвам тази плетка за елегантна женска жилетка или пуловер. Изглежда в идеята за удължени разстояния между изпътнали бримки ще ме занимава още дълго, така че очаквайте още в този стил. Бъдете здрави, пожелавам ви успешно и приятно плетене тази така спокойна есен. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!